Днес след посещението на замъка минавах от тук и се чудех за кого да са тия декори, когато нито е бар, нито е ресторант, нито пък опера ще поставят. Сега, разбира се, е ясно за кого са били тия декори. За всички нас, само че повечето хора ще минат покрай тях без да ги видят. Аз ви разхождам. Пиратската обстановка, не знам защо, се харесва на моряците. Лошите се оказват добра тема за добри емоции на добрите. Ето и тук пирати, живи и здрави. Посред бял ден в центъра на Ла Специя.